Ага. Че да стана това момчето да вземе да направи нещо. И се лепаме. Капора ми е белия принц. Белия принц. Кой, в крайна сметка откъде си? От всякъде? От всякъде. Фърчиш на всякъде и не те интересува. Помагам на хората, помагат на мен. Кажи, бе. Зареждам слънцето, слънцето се зарежда с мен. Кажи. Без тебе няма да има слънце, кажи. Погледнете какво има. Чакай, бе, ти си от матрицата, бе. Не, те не ме зареждат с гориво или с нещо. Слънцето, бе, ти с какво го зареждаш? С бомбар. Аз съм човек с кръв. Ти не си го заредил, виж, няма грам кръв тебе. Плод няма. Аз получавам само вътрешна енергия. Вътрешна енергия? Ама значи да не излезеш някой монах от Шао ли, не? Сега ще показвам. Кажи, бе. Да се осъкатиш, да не се зафърляш. Да, пожми го малко. Отиди, сега ще показва нещо, ненормални работи. Сега зарежда слънцето, днес какво е заредил, виж, място на човек. Сега си го очаквам да се появи с викове. Това какво е, да? Какво е това? Това ли? Да. Не знам, бе, това е някаква космическа джаджа, бе. Не ми се на телефона, бе. Това е обикновен транзистор. Обаче за мен не е обикновен, защото това е за свръзка. За свръзка? Да, горе. С кое е по-точно? Сега момент. Чакай, свърза се с началника. Ма днеска не работи той, бе. Нали началника днеска почива? Ама даваш му сигнал с тази лампа и те вижда ли, бе? Сега е изключено. Чакай, сега иначе е обикновен транзистор, Аз говоря, да. Това е специална джаджа скрита в обикновен транзистор, да не ти открадене. В момента ми дават сигнал. Питай числата от тото това. Не, няма да ги кажа. Що? Защото това е комар. Комар. Ясно. Какво да питаш да му е майката? Ето, гледай. Питай. За фондовата борса нещо. Моля? Фондовата борса, акции, нещо да заложим, да направим пари. Питай, изгърми един патрон, кажи началник, тук е момчета да направят някой лев и майката. Ти с човека, дай на процентчета вържа, всичко ще е 6. Ще тази криза лошо нещо. Да. Давай, направо звъни. Ако че е неделя, той ще е станал. Айде, чао. Клякай тук да ги раздуваме. Честен. Как? Честен ченч. Честен ченч. Да. Какво беше това ченч, бе? Това ли изкупуваш? Така? Злато. Клекни долу, че ни те чувам, бе, да раздуваме. Да. Злато сребро или ги препродава. Така. Ти си изкарваш по честен път, защото ти не може да не продаваш откъп. Да. Ти трябва да се храниш, трябва да храниш семейство. Да. Ето, това е един от начина. Кажи сега, откъде си ти, бе? Къде си роден? Аз Да. в София съм роден. София. Да, баща ми за мен. Към колко часа горе-долу? Знаеш, защото е много важно. 12. 12 има по обяд ли? Къде? През нощта ли? По обяд. Шено. Ето тогава има ли Шено? Шено, това е реживен дом. Ма знам го, ама той Шено не е на 70 години, бе. Това е много стар. Кажи, бе. Това Кажи. е най-стария Худа. Началника утре като ти прати факс да каже за някой съкровище някъде, някой могила да ударим да му е майката. Виж сега, много съкровища знам, но не трябва да се пита. Що, бе? Бъде вземи по малко, бе. Принадлежат на съда. На съда? На всичките. На всичките. Ти нали си полицай, добре, какъв е проблема? Защото сега ще ти кажа. Ти си нали от Данс ли си, откъде? Бориме се 1000 години, наближава момента. Не мога да ти кажа. Не може. Срока не мога да ти кажа, но до нова година ще е. До нова година? До нова година ще е, всичко се промени. Както виждаш, сега започва глобално затопляне.
Ще бъде само 2 сезона. Виж говори по това радио, кажи му на този човек да каже някаква могила някъде да ударим. Са видим с пари бе да му е майката. Има, но няма да бъде. Става. Ще бъде наказан за това. Ели бе. Колко жестоко. Просто не. Какво ти е наказанието? Смърт. Смърт ли бе? Че къде хубаво дете си на 70 години, рискува да му е майката. Така, защо? Защото света ще сме сметни когато. Хубаво ти, еде някаква дарба да гледаш ли нещо, гледаш ли да станеш ли, четива ли да бе? Какво е? А? Телепатия? Защо се телепортираш? Не си пътувал с влака. Мога, Ма ли телепортацията не ли владееш? владея, обаче Днес си заредил слънцето и няма сили. не искам да депресирам хората. Няма ти се скриш някъде, изчезваш и това е. Трябва да стане всичко по естественото. Аз мога да те накарам зорле, Така. си проманиш мисълта, но това при нас е забранено. Худе, вие, ти като си Божи човек... Чакай бе, чакай. Добре, като си Божи човек, ти ни поебаваш ли бе да му е майката? Нещо за путки нищо не говориш, Мария. Не. Пучи си нещо това, ма. Не. Изкарвам си хляба с най-черната работа. Каква е тя? Това е събиране на отпадъци. Ага. Ма пак началника ти е казал, И събираш. изкарвам. 2 лева, 3 лева, обаче изкарвам. Ага. Човек не трябва да се срамува от калкапаното. Да. По изтапаните. Кай сега за това устройство? Как дава сигнала точно? Това устройство е направено горе. Горе е правилно. Теб как дойде при тебе? Това е горе на обикновен транзистор. Иначе какво е? Сега, забравиш часовника ти донеса да видиш как Часовник е ли имаше? Да, как е спрял часовник. Как забравиш да го донесеш, бе? Виж са. Голяма идея за човека. Сляпо идеята направо, бе. Да, тази ще го качи направо, бе, бокса. Пълня идиоти, брат. Ще влей навсякъде, разберете го. Бе, внимай, Божи човек е, брат, това не е да ни всички радио. Святка 2 пъти и всичко свършва. Не, бе. Пробвай, бе, виж. Монах е бил Шаолин Маолин, полицай, ама не, иначе полицай, не знам какво било. Виж сега на колко ти се е спрял. Колко че се е спрял? 9:31. Какво е станало тогава? Какво е станало тогава? Тогава се е скъпал с него. Не такъв знак. Разчити го, дей, давай. Който на мене не ми се казва. Разчити го, бе. Разчити го, дей, как ни се казва. Например, на мене ми се разгобва часовник, Така, каишка ми се къса, така. колан ми се къса. Колан ти се къса. Тук в главничките аз не мога да пипна на нещо тъмно. Къса се веднага. Кажи, бе. Значи, как бе? Това е от сила. Ти си много силен, няма да злоупотребяваш силата си.